Чували ли сте за голямото тихоокеанско петно или сметище? То е три пъти по-голямо от Франция, съдържа над 1,8 милиарда парчета пластмаса и убива хиляди морски животни годишно. Знаете ли, че от 6,3 милиарда тона пластмасови отпадъци само 9% се рециклират? Според доклад на Световната банка, в развитите страни един човек генерира средно по 1 кг отпадъци на ден. Кутии, пластмаса, стъкло. 40% от тези отпадъци се изгарят, при което се отделят опасни нива на въглероден диоксид, вредни както за човешкото здраве, така и за глобалния климат. Морският живот също страда. Рибите не могат да различават какво е и какво не е храна за тях. Консумират боклука, разболяват се и умират. Ако все още не сте убедени, защо трябва да събираме разделно отпадъците и да рециклираме, нека обобщим. Рециклирането опазва природните ресурси, като дървесина, вода, минерали и намалява количеството на отпадъците, които се изхвърлят на сметищата и в инсталациите за изгаряне. То пести енергия и намалява необходимостта от производство на нови продукти от суровини. Рециклирането може да бъде полезно и за нас самите. То може да ни помогне да се чувстваме по-добре, като намалим безпорядъка в домовете си и в живота си. Приемете нашето предизвикателство и през следващите 7 дни изпълнете 7-те стъпки, които ви предлагаме, за да развиете навици за рециклиране. Всяко дълго пътуване започва с първата крачка.